Здравейте! Днес ще отидем да видим един страхотен тристаен апартамент в един от най-централните райони на град Варна, Лятва Килатракия. Сградата с контролиран достъп и асценсор, но той не трябва. Ние сме на първичния етаж. Ето и че пристигнахме до апартамента с много добре поддържани общи части, функционално разпределение, с площ от 100 квадратни метра. Намира се близо до училища, градини и много важно нещо – сградата е топлена. От тук влизаме в кухненската част, където имаме всичко необходимо за едно домакинство. Голяма кухненска маса с 4 стола, много шкафове и изнесена фурна. Сега ще влезем в холната част, която е преходна с кухненската част, и искам да отбележа едно много важно нещо, тъй като строителство е старо, таваните са много високи. Също така в апартамента има чисто нов телевизор, чисто нов климатик, има много голямо място за почивка и отдих след работния ви ден. Ето и първата спалня с едно голямо легло и едно малко. Заповядайте към втората спалня, която може да ви послужи като детска или гостева. Както виждаме, има пак едно голямо и по-малко легло и прилежаща тераса, много голям гардероб. Ето тук разполагаме с килер, баня и отделен санитарен възел. И като за финала искам да ви покажа най-хубавата част на този имот. Този чудесен остеклен балкон, където има място за релакс и зона за вашия отдих. Ако търсите имот под наем и този апартамент ви допада, очаквам вашето обаждане. Гадам се Станислав, брокер продажба в агенцията Opimo. Контактът е в описанието.